Така че всеки се открил, това, което предстои от тук нататък, всъщност започва същинската част на хакатона и добиването на първата ключова данна, а именно измерването на скоростта на гласуване, спрямо която скорост ще се развива от там нататък изследването на данните, които са на сайта на Централната избирателна комисия. Това, което предстои сега да направим, е ние физически да възпроизведем едно гласуване, да измерим времето за това гласуване и стойността, която е най-ниска от тези трима гласуващи, ние ще приемем за стойността, спрямо която отборите, които ще обработват данните, ще имат за изходна данна. Спрямо нея се правят всички изследвания. Затова, ако ние имаме, примерно, една скорост X, всичко под тази скорост, което вие намерите в секционните комисии, за нас е отклонение, което трябва да бъде представено, визуализирано и изтипосано по някакъв начин. Между другото, има конституционно дело, посветено на това, колко бързо може да гласува избирател. Според българския конституционен съд, спор за това едни гласове как да бъдат разпределени, конституционният съд използва 50 секунди като ориентир. Спрямо тези 50 секунди беше преценено, че едни секции извън България не са могли да гласуват практически. Твърде много хора са гласували, тези секции бяха отстранени от общия резултат и за първи път в България 2009 година имаше преразпределение на мандати. Така че Българския конституционен съд счете, че минимум 50 секунди са необходими и защо са се произведе гласуване. Сега ще видим ние какво ще измерим. Имало експеримент, да, и експертиза. Така че всъщност ние за втори път с вас ще опитаме да възпроизведем гласуване и да се съгласим върху някакъв резултат. Чакам и да ви кажа кога започваме. Това е нашия господавател, това е комисията, която усърдно търси в списъка. Няма да ви е преснота. Да. Тъй като това са президентски местни избори, има два списъка. Избирателят трябва да бъде открит в тях. Ще гласува с 4 бюлетини. 3 бюлетини за местна власт и една бюлетина за президент. Защо са два списъка? Един въпрос. Списъци са два, защото по българското законодателство правото да гласуваш за президент и за местна власт е обвързано с различни условия. Възстановката... Да, може да не бъде открит в единия списък, както се случи впрочем 2011 година, когато стотици хиляди хора установиха идвайки в изборната секция, че ги няма в списъка за местна власт. Един въпрос, възстановката е 100% като в реално... 100% възстановка, има списък, има печати, има бюлетини. Е, вече една минута е минала, така че решението е Конституционния съд. Избирателя получи своите бюлетини и влиза в първата стаечка, където ще гласува. Действително, това си интеграци. Вече е получаващо. Дайте да работим и да разбираме по този начин, но това вече е тумач. Така че той има 4 неща. Избира кмет на кметство, избира политическа сила за общински съвет, избира кмет на община и от кандидат президентските двойки, които миналия път бяха 18, трябва да избере една с знак Х. Той мисли в момента, предполагам. Не, не мисли по избирателя гласува
А защо? А и комисията е по-добре се ориентира в списъците. По-бързо получи от първия ръка. Абе, нямаше разяснителна кампания, ЦИК не проведе, да ви кажа. Влизате на стаичка и отново ще я снима. Между прочим, имаше един много смешен пример на последните избори. В една училищна стая една камера беше забравена и от този ръкурс, от който не ние снимаше комисията. И се оказва, че там, където е Милена, на мястото на Милена стоеше жена, която вадеше бюлетини, той един чорап погаши и я сменеше. И възподавателя, който си мисли, че е избрал нещо, в момента, в който подаваше бюлетините, получаваше друга бюлетина. Това е пример от село Бобово от Плевенско, който действително тази камера беше заснела тази манипулация, която обаче не доведе до нищо. Резултатът е за такива, каквито са и съжаление, нито изборите бяха произведени отново, нито ни обжаха да се сега имаме част на финал. Да. Розов печат. Гласува за това. Имате коментар от интернет. Имате... Господин Бедров, имате коментар от интернет тук, че коментарите разсейват комисията, да знаете. Зрителите коментират. Да, защото иначе още на списъка не е.
Да.